И така, за вече да видим бук, където последно бяхме стигнали. Ето как ги убихме и разчистихме, но тук има един рицар, който смятам да го пропусна като цяло. Една бабка го съживява и направо смятам да не се занимавам да си играе и ще продължавам тук право по пътя, където му е задачката. Тук сега има нито рецепти, където се бати за да ти и атакуват като някакви нинджи. Взя да ги мръсим. Аде? Изот! Няма бараш. Появи. Чето, пасим. Ехе, това не мога да повярвам. Не, не, мале. А много ме кефят някакъв път, като си на умет да ме убият. Обаче нашите противници винаги в етап место се тия гадинки най-много са мъдразнили и тия змии или кристи там, виж се, бааа. Гадини мръст, най-сти мъдразнили ви. То от диви, още някой ще ме издибили. Така сега стана статаяш да има една голяма змия, а ето я. Май се качим първо и тук нагоре. Да видим кой има, кой няма. О, тук няма, да, тук даже имаш един лица също е такъв. Така. Не беше ли така? Не е така. Тая гадна змия. Направо ще пропусна да ги бия. Или... Баща сбега. Охо, елай, бей бега. Сега така моля скача, не да ви? Пропусна. Той му между другото има друг път да вземеш тази душа тук отгоре, ама има по-тапикатски начин да го направим. Сега... Мимик ли си, не си ли? Добре. За наш късмет не си мимик. Тук сега имаш едни каменни такива, като е тези гадинки, как да ги наречем? Като нутки ли?
изключително коварни и по-добре да ги подминем. И се стават боя. О, шит. Те има интересно дако да ми избивам. Хубаво е да го убим, защото ще бъдем добре възнаградени. Ако той чукам да. Само, че не е гаранция да ще го убим веднага. Се виждате, много малко кръв не взимам. Се правя малко по... между тази, това му е някаква уникалност, която точка, която си мисля, че няма да удари. О, шит. Между другото, взима поне по-малко химич. Малко ма качествено. Ето една бенди, една опашка. Пълната кръст му взели. Малко остана. Уоу! Не очаква да се завъртиш. Мандакун. Защото наше преимущество е, че самият дракон е ограничен и няма как да на докосне лесно. Но, за съжаление, ще отетим бавно и слабо. Завърти са. Ей,
малко ти става. Просто много съм отаян с кръвоцепи, но просто се струва да го, да го измеща. Доста чънко даш. Са полезни. А не ми трябва да тук ще за малко да ма ходи. Нет, нет. Виждате ли, 6 чънка, 3 титанци слапи и твинтинг титанци. Просто си ставаш от всякъде. Но станам без малко... Кобички. О, шит. Май даже имаше такъв пак PvP. О, да. Бързо. Бързо. Уби бабата. Не. Поне е доста слабичък. Рекарт. Интересно лъже. Поне чудо целяхме. Но сега изключително малко кръв. Не е приятно, ама. Да, но някъде тук имаш и такова бонфайра. О, да, ето. Така. Тук интересното е, че има и бос, който аз по моя мнение е най-турен цялата игра. Но. Гледайте, аз не знам, че мога да го викнем като помощника. Яйма. Дейте, да ги беше латка. Браво! Не знам, че тук имам помощник. Тука мочи. Не, тука. А, фак. Той е партньор за... Мамицата му. Той е партньор за тези види. Да ги дрибувам, да ги селим по-бързо. Ще му дадем рамо да ги изселим.
всички мене те биха. Що съм в хостеля? Честито. Стана още една голяма змия. Която леле до къде си хвърли пенигата. Честито. А, така, така пак даш нещо. Забележите това големия дърк на къде е паднал. Почти колкото голяма планина, голяма колкото планината. Леле. Така, произбихме го така. Охо! Даже не, няма че обърне внимание. Окей, сега тук дойдохме. Се заблудих, че има нещо. Значи тук, за да продължим нататък, трябва да убием този бос. Тук има нещо забавно. Затрепане. Дали си имам бърче, а? Та-та-та-та-та, ето го. Най-куравия изот.
fuck. Zup. Мале, забележете колко малко му взимам. Ма за сметка на това е Тромов. Е, това ме е по-господи. Че я цепи прав. Ще убием по баната по зло. Никак се минява, бро. Где бе? Си строва. Те ми рани лъжат. То в тези взимам там много малко кръв. Ууу, леле. Не са промах те. Оу, фак. Така, мое, ще ми паднеш още малко. Шит. Ай, стига ли? Копален съм разно. Come on, Mom, come on, Mom, come on. Is that a hit today, man? You know, she's trash. Или пък най-вече за Титаните слаб се струваше напълно. Даже бях забравял, че е така. Това между другото е последния камък, за да се вгениш последния левел на оръжието. 10-ти левел. Как да не се струва? Ох, мале. Ами добре, готови сме и разправим се с тук, с който трябва. Сега трябва да се върнем и да се разправим с боса. Дали ще ни провърви? Ами добре, пичове, това е за сега от мене. Дано ви харесало епизодчето. Дали макар и аматьорско. Иначе така като дъркваме тази ръчка и продължаваме напред и сме при боса. Следващия епизод ще го видим. Чао сега!